Васев, излез да се засилиш! Васев, излез да се засилиш! Давай! Браво, Крис! Навънка, отивай! Мело! Мите, отивай и види човека, защо бягаш назад? Власев, горе се качи. Още напред, Власев. Грай там, там! Добре, Беров пас! Назад имаш! Добре, земи я навътре. Айде при другата. Бързо, добре. При Крис, седно, седно! Добре, айде напред! Отивай! Отивай! Ехе, Васев! Как спинтата ще ритни, же! Абе, Васев, по емисия я вкарай, бе! Кво ме ритни с спинтата? Добре, Крис. Его отзад, Витана. Сам си, Витана. Крис, отваряй, бързо при Митко. Добре, бързо при Крис, бързо. Поемай, Крис. Точно така. Той гори. Власев, напред. Тръгвай, дрибъл. Тръгвай, дрибъл. Хайде, взимай, Алекс. Взимай, Витана. Сам играй, тръгвай, Алекс. Давай, бе. Давай, бе! Стъпи ви там, стъпи ви там, стъпи ви там. Това се стой горе. Чули ма? Спокойно, мите. Бено, търси топката. Бено, пивай! Бено, иска. Алекс, напред. Айде, Васе, отивай! Отивай! Ай, Алек! Ей, не мога да ритим топката, бе! Кога е тази силичка? Васев! Алекс, не мога да ритиш топката, бе! Как ще играе? Тя не мога да стигне до вратата. Стегни го това, как ти удар! Мария Беров! Стъпи! Беров, взимай!
Тръгвай, Крис! И как е бутане? Аре, Витанти, аре, ходим, бе! Витанти, ходим! А много ходим, бе! Много бавим, гледам! Еми, дай да бутим, бе! Ай, Васен! Оп, тръгвай, Крис! Без да се връщаш, Кристиане! Васен, напред, стой! Алекс, навътре! Обръщай! Поемай, Витан! Круме, човека! Власев, търси горе топката. Алекс, тръгвай, не на крак. Пускай му напред. Как накапи. Дай, бе, Беров. Власев, иди много напред. Моля ти се. Иди. Тръгвай, отивай. Отивай. Алекс, тръгвай на къде. А не, какво го чакате да мисли един час, бе? Е! А, Крис, какво правиш, бе? Той Власев там, не се връщай! Венов, паниш човека! Венов, нямаш човек! Дай земетка да играем! Там применява, бе, применява. Спокойно ми те. Море по Гледай какъв паз е. Давай сега, тримата малко по-бавно. Иди напред, бе. Гледаме. Махни с Алекс напред. Сам, Крис! Не играй на вътре, Саме! Давай,
te stiga, mi te stiga. Gdje ne bi tamo boča? Ito, vratare. Ko ima iz prve napravi? Ovo će drži gori. Fero Peladenski sreda. Dobre, Vase. Daj, Deća. Nekak na kak. Bokneće, bokneće. Ali, Alek! O, majko! O, maj, sam uspim! Čo, čovekave? Ajde, ajde! Ajde, Kristijane! Daj, Kris! Ajde, daj! Kristijana ti je sam primit. Sam primit, Kris, otvare! Ти бързай, бе, Димитре, сам си, бе, Мите! Диме, давай, сам си, бе! Крис! Дай, Босев! Vasef gori, bre! Dribal, mi te... Stoj! Bravo, Kris! Aj, Vasef! Umorili se, Vasef? Thank you.
На матч съм. Ама аз след малко ще ти се обадя, че снимам тук и за тази тата ти затвори. След малко ще ти звъня. Okay. Ама Алекс! Насочвай! Мамо,